Така. Показваме къде е таблото за бушони. Единият е отзад, другия се намира ето тук. Под седалката на пасажера. Ето тук има една звездичка, където първо се премахва. Ето я звездичката, едната, втората и капачето пада. Съответно вътре е модула за бушоници. След като го развиете с звездновидна отверчица, три болта, ляво, среда, дясно, се показва тази част, където се намира филтъра. Ето я кутията за бушоници. Трябва като се наведем. Ето го звездовидния болт. Развива се и там е кутията. Почваме да го развиваме. И ето тук са не знам. Бушоните, като се махне, по-точно като се развива. И това е варианта, където се намират бушоните. Пада.